Господин Вигенин, благодарам што прифативте интервју за Zoom МК. Која според вас е причината за заострување на односите меѓу Бугарија и Северна Македонија? Сигурно между две съседни страни винаги понякога могат да възникнат такива проблеми, но фактът е, че според мен не беше използван пълноценно периода след подписването на договора за добросъседство, приятелство и сътрудничество между двете страни. Тогава може би трябваше да се направи много повече за разширяване на това взаимодействие, би го нарекал, не просто сътрудничество в много по-широк кръг от сфери, сектори на икономиката, културата, образованието. Въобще ние разглеждахме този договор като една основа, стабилна, върху която трябва да започне бързо да се гради. И ако днес имаме критика към българското правителство, е, че точно този период като че ли беше пропуснат. Вярно е, че тогава и Република Северна Македония беше в по-особен и политически период, но пак казвам, България пропусна това. Освен това, струва ми се, че има едно неразбиране, вероятно, и от македонската страна, че като че ли проблемите, които стоят, трябва да бъдат решавани не толкова чрез публични изяви, пропаганда, чрез представяне на собствената гледна точка пред партньорите, очаквайки те да притиснат България. А този въпрос трябва да се решава на двустранна основа, защото смятам, че това е в основата на тези стабилни отношения, които смятам, че трябва да изграждаме. Ако ние не успеем да изградим доверие помежду си, ако ние сами не можем да решим тези оставащи въпроси, не мисля, че някой друг може да го направи вместо нас. Вие во Бугарија сега скоро имате избори. Дали сметате дека бугарските партии овде го користат македонското прашање за пропаганда и за придобивање на бугарските гласачи? Сигурно ще има такива опити. Логично е откъде могат да дойдат. Но истината е, че по въпроса за Република Северна Македония, отношенията между двете страни, ние нямаме особени вътрешни противоречия. Позицията на правителството по отношение на преговорната рамка беше подкрепена почти единодушно от всички политически сили. Декларацията в парламента, която приехме въз основа на тази рамкова позиция, също беше подкрепена единодушно в българския парламент. Тоест, отношенията с Република Северна Македония в същината си не са елемент от вътрешно-партийния, вътрешно-политическия дебат. Пак казвам, може да има известни различия по отношение на нюансите, но като цяло тук един от редките, може би, случаи, в които това е тема, зад която има единомислие между управляващи, опозиция, поне що се отнася до оценката на ситуацията и възможните, към този момент решенията, които бяха взети. Разбира се, от гледна точка на бъдещото развитие може да има дискусии, но пак казвам, към момента такива различия няма. И затова ми се струва, че опитите тази тема да бъде част от вътрешно-политическия дебат едва ли ще успеят. Аз тук мога само да добавя, че изразявам и една надежда, че това няма да се случи, защото в предишни кампании се е случвало по различни теми целенасочено да се търси влошаване, конфликт по една или друга тема. Това го правят обикновено националистическите партии, било по отношение на съседи, било по отношение на вътрешни наши въпроси. Дано това да не се случи, тъй като няма нужда допълнително да тровим тези без това сложни към момента отношения. Към днешна дата не виждам така сериозен опит тези отношения да бъдат използвани в предизборната кампания. Во Скопје и владата и опозицијата тврдат дека прашањето е заострено или односите се заострени затоа што во Бугарија има избори и после изборите работите ќе се смируваат. Па сакам да ве прашам, дали ако Социјалистичката партија дојде на власт,
може да се очекува или се реални очекувањата на властите во Скопје дека ставот на Бугарија кон Северна Македонија ќе се минува? Вярно е, че в период на предизборна кампания или приближаваща предизборна кампания, когато правителството отива към края на своя мандат, едва ли може да се очакват някакви сериозни стъпки. Никой не би предприел такъв риск и тук. А и каквото и да се вземе като решение в момента, то не би било устойчиво, тъй като ние не знаем какъв ще е резултат от изборите и каква ще бъде следващата управляваща коалиция. Но очакването, че България ще промени съществено политиката си, ще свали от дневен ред ключовите въпроси, които, както ви казах, за тях стоят всички основни политически сили, не е оправдано. И ако се разчита на това или само на това, ще бъде грешка. Разбира се, ако БСП е в управлението, ние не можем да дадем рецепти сега, но това, което мога да кажа е, че при всички случаи трябва да се анализира внимателно на база на цялата информация, тъй като все пак ние сме опозиция и нямаме достъп до всичко, което се е случило до този момент, до двустранните разговори. Има много неща, които са се случвали, както се казва, не под прожекторите на камерите. Ще направим много детайлен анализ и максимално бързо каква е реалната ситуация, как се стигна до тук и евентуално какви биха могли да бъдат следващите стъпки. Това, което ние не бихме искали, е тези отношения да продължат да бъдат блокирани. В тая посока, естествено, трябва партньорство и от отсрещната страна. Смятам, че могат да се направят усилия за създаване на по-благоприятна атмосфера, в която да се търсят тези решения, тъй като тя наистина доста се изостри в последните месеци, бих казал, последните 2 месеца. Мога да дам пример, когато през 2013 година, макар това вече да е доста назад във времето, когато аз самият бях външен министър, политиката, следвана от моя предшественик, беше така: никакви отношения преди да се подпише договор. Аз я промених в известна степен. Казах, да, подписването на договор е ключов въпрос, но паралелно с това трябва да развиваме отношения във всички сфери, където това е възможно, защото така създаваме благоприятна атмосфера да се стигне до подписването на договора. По този начин ние преодоляваме поне някои елементи от недоверието, от историческите натрупвания. Така че мисля, че това би трябвало да бъде логиката. Виждам, че има известно движение все пак в една такава посока. Виждам, че протекат разговори между двете страни по отношение на пътна карта, която да в по-големи детайли да разпише какво и как трябва да бъде постигнато. Тук бих казал така: трябва внимателно двете страни да преценят какво трябва да бъде решено преди началото на преговорите, какво може да бъде решено в рамките на преговорите, по възможност с известни срокове, и какво трябва да бъде приключено изцяло преди България да даде окончателното да за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. Ако има един такъв по-ясен план, по който да се движим, мисля, че ще бъде по-лесно. Някои неща, разбира се, не може да се фиксират от сега, но ако се опише внимателно процеса, който трябва да бъде преминат, за да се решат, мисля, че можем да го постигнем. Но пак да кажа, има чувствителни въпроси, по които България не би могла да направи компромис, и това трябва да е ясно на нашите партньори. Германија како председавач, поранешен председавач на Европската унија, предложи компромисно решение околу преговорачката рамка. Меѓутоа се случи нешто чудно. Словачка и Чешка го блокираат, го отфрлија тоа. Можете да ни кажете кои според вас се причините, зошто се одлучија на таков чек? Вижте, в Европейския съюз са 27 страни членки. Всяка от тях, разбира се, има своя поглед върху нещата. И според мен понякога ние неправилно правим връзка между една позиция и конкретната ситуация между нашите две страни.
На мен ми се струва, че позицията на Чехия и Словакия беше свързана по-скоро не толкова за двустранните отношения между Република Северна Македония и България, а по-скоро вероятно и от техния собствен исторически опит, а много е възможно и защото каквото и да постигнем между нашите две страни в момента, то ще бъде разглеждано като прецедент и за следващи разширявания на Европейския съюз. А темата за историята е наистина чувствителна. Тя е различна между различните страни, но присъства в нашия регион, който е регион с много история. И предполагам, че част от колебанията, съмненията на тези две страни, а и на други, които не го изразяват гласно все пак, но присъстват, че когато коментираме, мисля, че ключовият текст беше за неправилната интерпретация на историята, имаме страни, които се очаква да влязат или да започнат по-активен процес на преговори с Европейския съюз, като Босна и Херцеговина, например, където също има много история. Стои въпроса какво правим с Косово. Изобщо тези чувствителни теми вероятно ще трябва да ги търсим, уточнявайки или намирайки компромис между нашите две страни, ще трябва да търсим начини да ги обясним и на нашите партньори. Аз съм убеден обаче и искам да подчертая, че независимо от това отношение, което вероятно се създаде в последните, пак казвам, 2-3 месеца, България продължава да бъде страната, която държи на европейската интеграция на региона. Това за нас е ключов въпрос и национален, тъй като докато страните от Западните Балкани не станат част от Европейския съюз, самата България няма да бъде истинска част от Европейския съюз, защото най-прекият ни път към сърцето на Европа минава именно през Западните Балкани. Така че нашата подкрепа ще продължи с едно уточнение. Ние не сме склонни да неглижираме нашия национален интерес в този процес. Така че ще трябва да се търсят компромисите и вярвам, че могат да бъдат намерени в този смисъл при една добронамереност и от двете страни. Вярвам, че може да, пак както казах и преди това, да разпишем един ясен процес и политически, но и процес на сътрудничество във всички сектори, които да дадат тази възможност един ден между двете страни да няма граница, нашите граждани да бъдат европейски граждани, да се пътува свободно по хубави пътища, да има икономически обмен. Мисля, че това е, което искат нашите граждани. И това, което правим, трябва да се базира на интереса на гражданите на двете страни, а не на интересите на едно или друго правителство, на една или друга партия. В тая посока трябва да бъде, как да кажа, посоката ни на мислене, на разсъждение за това какво следва и какво предстои в бъдеще. Каква улога може да игра Европската уния в решаване на македонско-българския спор? Според мен Европейския съюз със своята притегателна сила и с желанието на Република Северна Македония да бъде част от Европейския съюз, а на България да се продължи с разширяването на Европейския съюз, само по себе си вече играе тази роля, тъй като ние нямаше да сме на този етап сега, обсъждайки детайлни въпроси в нашите отношения, ако не беше Европейския съюз. Но заедно с това аз споменах, че не можем да разчитаме някой друг да реши тези проблеми. Европейския съюз може да създаде, вероятно, средата, да помогне за една по-добра атмосфера в тези разговори, но не се ли договорим ние самите, просто нека да стане ясно, няма да се получи с натиск европейски върху едната или другата страна, защото всяко такова решение е взето под натиск, а не чрез осъзнаване, то не е устойчиво. Сменят се политически сили, сменят се формациите, властта и винаги има риск да се върне много назад в тези отношения. Такъв риск има и в Република Северна Македония, такъв риск вероятно има и тук, защото виждате, света се променя бързо. Затова смятам, че не трябва да се пропускат възможностите и нещо, което може да се направи сега,
не трябва да се отлага за в бъдеще, защото нямаме гаранции, че в бъдеще нещата ще бъдат по-лесни. Всъщност, времето в последните няколко години показа, че нещата се усложняват, вместо да се подобряват. И всъщност от нас зависи ние да създадем тази добра среда, в която да можем да решим проблемите. Господин Вегенин, благодарен на разговора. Благодаря и аз.